Кадероне. Искам да му благодаря, че той се съгласи. Събра набързо своя екип, който може би ще съобщи той след малко. От тук нататък предстои, надявам се, някакъв рестарт на негативните резултати, които напоследък има в първия отбор. И всички вярваме, че по-бързо ще се върнем на победния ход, тъй като на всички ни е ясно, че сме клуб с традиции, с марка в българския футбол и смятаме, че мястото на този клуб е първият отбор, особено в челото на българския шампионат. Предполагам, че е по-интересно въпросите, които ще задавате. Няма смисъл да представям господин Димитров, достатъчно добре познат в футболните среди човек, така че може би той като каже някакви думи, ще представя някакви въпроси. Точно така, моля, това става с дигане на ръка, разбира се, и извинявам се за вметката да изключите своите телефони, за да бъде удобно за всички господини, не трябва да правите. Аз ще бъда максимално лаконичен. За мен е огромна чест да бъда тренер на отбора на Бяла и Стара Загора. Един изключително уважаван клуб с традиции, с история. Може би така един от най-футболните градове в България. Тук е мислото да кажа, че през годините съм имал наистина предложения и други герои. Но така се е получало от различни обстоятелства. Не съм бил свободен и така, бил съм ангажиран, не се е получил. Този път се получи и сега казвам, че за мен е огромна чест да бъда на такъв отбор, какъвто е герой. Предполагам, че не очакваме чудеса в началото. Няма такива магиосници, които идват и с вълшебната пръчка променят нещата на 360 градуса. Но едно мога да ви обещая, че ще работя с така сърце и душа, с страст, така както навсякъде съм се опитвал да работя в интересите само на клуба. Надявам се да излезем от тази ситуация, в която се намеря в момента, защото отбор на героя на базата на потенциала и възможности, които има, според мен, не е на своето место, което е в момента. Предлагам да започнем за въпросите. Благодарим за това за въпросите. Господин Митров, какъв ще бъде вашия щаб и към господин Русев, какво се случи с спортния директор на Тигрове? Моят щаб ще бъде следния. В този момент с Петър Колев и с Георги Челиков. Това са мои бивши футболисти, които доста време вече работим заедно в тренерски екип. Плюс Данчо Господинов, който ще бъде тренер на вратарите. За сега това е последствие, може би ще има и допълнително други хора, но те ще бъдат съобщени по-спадност. Така, относно спортния директор господин Грудев. Значи това е човек, който аз поканих да работи в Берове преди известно време, не знам колко година. От момента на подаване на оставките водя разговор с него, тъй като смятам, че той е нужен на Берове. И се опитвам да го убедя да остане. Последният ми разговор беше преди 15 минути, отново. Така че, въпреки така неговото колебание, все още смятам, че той на този етап остава в Берове, на което аз държа. И го заявявам тук пред вас, че той продължава да работи в Берове. Следващ въпрос, колеги. Господин Димитров, целите в най-краткосрочен план какви са? Най-краткосрочен план да излезем от това състояние, в което се намираме. Разбира се, да се опитаме, че се поведе да дигнем настроението и тонуса в отбора. Като минимална цел, разбира се, влизането в шестицата и търсим максимума. Да, естествено, че сме застанали така от водещи отбори в точките, но се опитаме да скъсим тази дистанция. И тези цели, които има отбора в цялото на годината, аз приемам всичко и ще се опитам, независимо пак казвам, че сме в това състояние, да търсим максимума на нашия потенциал, който според мен си има още доста така детските неща. Следващ въпрос, Иво Стефанов. Господин Димитров, какво ви накара да приемете предложението на Берове? Аз
споменах преди малко, че съм имал предложение през годините. Най-вече ме наказва от ситуацията, която в базите, условията, която ги има в отбора на Берое. Това е една, може би, най-добрите бази с Лудогорец. Като тренировъчен процес, като възстановителен процес и така нататък, сигурността, която цели, която има тук в този отбор, футболната общественост и публиката, която е изключително важен фактор за един отбор, тя е на лице, тя е много пъти и била коректив в играта, но публиката винаги има право, аз съм винаги казал, че няма право да се коментира. И така са доста са нещата по площадките, които ме накараха да се съглася на този избор. Надявам се, че заедно ще имам успехи в това отношение. Следващото, колеги. Господин Димитров, какво бихте променили във времето, което предстои до зимната пауза? Ами, има, доколкото знам, 7 мача до завършване на календарната година. Доста е рисковано човек сега да тръгне да прави някакви генерални промени, защото времето наистина е малко и не е подходящо да си търси да си правят кардинални промени. Ще се опитам да намеря баланса в нашия отбор, защото като погледнем чисто статистиката, имаме само победи и загуби. Говори, че залитаме от едната крайност в другата крайност, липса на баланса в състава. Това е нещо, което трябва на първо време да се опитаме с някакви малки нюанси, детайли, да може да надграждаме постепенно. А вече от зимата, за да мога да се запознае и с качеството на футболистите, с характерите на футболистите, мога да преценя какво е нужно и какво трябва да се още на този въпрос. Желязко, Иван? Моя въпрос беше сходен, така че. Следващо въпрос, колега, ако има. Господин Димитров, както казвате, отбора на Берое липсваше именно постоянство в представянето. Как ще се стремите в най-краткосрочен план да го постигнете? Може би да кажете, сигурно сте запознат с това какво представлява отбора на Берое като потенциал, вашето мнение. Запознат съм, но не мога да кажа, че в дълбочина съм запознат толкова много, защото знаете, че последните 5 години, 4 съм бил зад граница. Единствено само периода, когато бях тренирал на Лудогорец, така седях малко по-близко нещата. Аз казах в началото, че отбора на Берое има за мен добър потенциал на нивото в България. Даже ако трябва да бъда честен, аз очаквах през тази година Берое да бъде така, може би, хита и отбора, след като 3 години успя да запази своето ядро и потенциал, да бъде може би най-силната година на отбора на Берое. Причините не мога да ги коментирам и не ги знам, разбира се, да говоря пред вас. Затова съм така изненадан в това отношение, че не се получи това надграждане, за което става въпрос. Как ще решим проблема с липсата на постоянство? Пак да, това е дългосрочен процес, който не мога да така с две изречения да кажа, да утре нещата ще бъдат такива, че ще играем само постоянно добро високо ниво. Значи, че този процес иска време, иска търпение в това отношение, но пак казвам, надявам се да най-вече с разбирането на футболисти, с реда, който трябва да вкараме в съвлекалната, който трябва да има игрова дисциплина на терена, защото аз съм от тренерите, който може да прощава абсолютно всичко, но бездушието и така меланхолията, това нещо не мога да го представя на никого, това число даже и на себе си. Максимално взискателен съм в работата, в учебно-тренировъчен процес, че се опитам това нещо да го предам на самите футболисти и по този начин да преодолеем, казах, този психологически за мен е проблем, който има в нашия състав. Господин Русев, смятате ли, че тази тренерска смяна може да стане по-рано, за да има по-добри шансове да бъдат в първенството? Значи, знаете, че така сме един от клубовете, които не е превържен от нечести смяна на треньори. Практиката го показва в други клубове, че постоянната въртележка води до нестабилност в клубовете, обикновено до по-лоши резултати от това, което е било първоначално. Така че това, което ние се опитахме, е да потърсим решението на проблемите вътре при нас, преди да тръгнем да правим някакви промени. Изцяло сме се ръководили от това нещо. Идеята беше да надградим с футболисти, с този тренерски екип, който си ги избирал, тези футболисти. Така че в момента
смятам, че сме постъпили, може би, оптимално най-добре в момента. Радвам се, че господин Димитров оценя така потенциала на Берой като значителен. Това все пак е труд, който е положен от хората, които са работили в момента в клуба. И за нас ще бъде много важно да наистина да превъзмогнем тая криза и действително да се оправдае очакванията на това, което имаме като потенциал. Други въпроси, колеги, имате ли? Диво Стефан. Господин Русев, като трансферен удар може ли да вече назначаването на Димитър Димитров? Едва ли той самият би така приел една такава оценка. Едно мога да ви кажа, с всички, с които се говорихме за господин Димитров и в така, стария тренерски екип, който се тръгна и със спортния директор, с всички смятаме, че в момента от тази ситуация, в която се намираме, това беше най-добрия вариант за Берое. Не искам да хвърлям и някакви супер очаквания към господин Димитров в момента и да го натоварвам излишно. Аз знам, че той ще даде всичко от себе си. Това, което зависи от него, той ще го направи. Но аз съм изключително щастлив, че той прие. Казах му го преди малко отново. Така че пожелавам успех, защото него е успех, ще бъде успех за Берое. Господин Димитров, казахте, че футболистите се познават много добре, тъй като са от близо 3 години. Тук това плюс ли ще бъде за вас, защото все пак ще може да разчита на един колектив, който е изграден толкова дълго време или не? Естествено ще бъде плюс. Значи няма такъв отбор, който всяка година да освобождава 10 и да взима нови 10. Такъв отбор много трудно може да се изгради, да се изгради някакъв стил, някаква трайност и някакъв баланс да има в състава. Това е огромен плюс и винаги съм казал, че там, където ръководство успее да запазят ядрото на основния състав, е огромен плюс за всеки един отбор. Тук искам да вметна и да кажа някои думи за Томаш. Аз лично не само, че го чувствам като приятел, чувствам го като един добър млад специалист, който съм убеден, че е работил с душа и сърце тук в този отбор. Смятам, че ако има някакви успехи, той ще има огромен дял в това нещо, защото той го заслужава. Убеден съм, че той е един човек, който ще има бъдеще в сериозен българския футбол и перспективата пред него е голяма за това, че действително този отбор той го изградил, той го е направил, но пак казвам, аз смятам, че не заслужаваше това отношение, което накрая се получи, защото на мен, гледайки там някои кадри, не беше така болно за отношението към него, защото смятам, че е работил и съм убеден, че е работил със сърце и душа. Други въпрос, колеги, имате ли? Имам. 24 часа. Господин Димитров, разбирам, че бързо приехте. Така ли го питам, след колко разговора все пак? Един разговор само. Да, не е много повече разговор. Просто казах, че искам един ден да помисля, защото имам някои неща да решавам там в отношенията си с бившия клуб. И на следващия ден казах, че давам отговор. Аз се обадих на обяд и казах, окей, съгласен съм, започвам. Иво Стефанов, след това Диан. Господин Димитров, Берое в последните години се опитваше да играе по-офанзивно с една подчертаваща схема. Предполагам, че вие от това, което съм наблюдавал, имате малко по-различни виждания. Ще стане ли бързо това преливане или ще се опитате постепенно да го направите? Ами вижте, аз доколкото виждам и селекции да правя малко в такъв аспект, т.е. повече офанзивни футболисти и малко липса като чили баланса в играта в защита и в нападение. Това е нещо, което трябва да се опитаме да дигнем, защото футбола игра в две фази и ако залиташ само в едната, трябва да не ги страда в другата фаза. Така че това отношение трябва да се опитаме и евентуално зимата да намерим нужните хора, за да може да намерим нужния баланс в състава. Господин Димитров, имате ли поглед върху школа? Възхахте ли да се запознаете? Има ли някаква вероятност за някакво движение по уста школа първи отбор? И още един въпрос. Как да си обясним хубавите резултати до момента срещу водещи клуба в България като ЦСКА и Левски и този спад, който се получава срещу отборите от по-ниска разрядност? Значи, първи въпрос по отношение на школата. Ти първо ще се запознавам, ще се търся така възможност да наблюдавам мач и да гледам и имам така някаква информация за по-перспективните добрите футболисти от школата през Звезди. Аз лично ще бъда много щастлив, ако мога да интегрирам хора в първи състав.
просто бъдеще ще покажа в това отношение. Втората част на въпроса ви беше за... силните резултати срещу водещите отбори. Резултати срещу водещите и срещу лошите резултати срещу отборите, които са в долната част на таблицата. За мен е също това е енигма. Не мога да си обясня дали е въпрос на настройка срещу по-слабите отбори, т.е. не е нужната мотивация на гласа, когато играеш срещу приема Витоша Бистрици или срещу ЦСКА. То винаги има разлика, разбира се. Или е въпрос на така на напрежение, което съвсем различно, когато излезеш в един матч, когато ти си фаворита и когато на всяка цена трябва да спечелиш. Съвсем различна е нагласата и мотивацията и така психологическото напрежение срещу един отбор, когато играеш в Лудогорец, срещу Левски или срещу ЦСКА, когато даже да загубиш пари прието по различен начин. Този въпрос може би ще имам такъв някакъв отговор, когато запозная с психологическите и изобщо характеристиките на футболистите като хора, като личности, като характери, за да мога да бъда максимално точен от футболистите. Тоест мислите, че има някакъв психологически проблем? Така? Възможно е, възможно, но пак казах, не мога да отговоря на този въпрос, защото не съм бил в клубните, не знам. Други въпрос, колеги, имате ли? Не виждам такива, преди да затворим пресконференцията официално. Малко по-късно ще може да снимате и така първата тренировка. Моля да бъде в първите 15 минути, бъде се пречи на тренировъчни процес, разбира се, да се влиза на терена и така нататък. Знаете много добре, но съм должен да го кажа. И така, благодаря ви за вниманието. Ще помоля така господин Юсеф и господин Димитров, за да станат, може би, много посискане, да се направите